Здравейте хора, аз съм Ицо и днес теглим победителят от giveaway-а. Значи, моите коментари не ги зачитам, защото това са инструкции. Тук на това момче само този коментар му зачитам, ако спечели. Отговорите също ги зачита, за което не се счита, че е спечелил, ако са падне някой отговор. И нека пристъпим към победителя. Аз не се зачитам. Това момче е спечели. Значи, искам да ми пишеш, като видиш клипа, искам да пишеш. Ще ти изпратя рандом Steam кода. Малко хора се бяха записали, съжалявам. Ще ти изпратя рандом Steam кода и очаквайте днес вечерта в 7:30 един лайвстрим. Искам да дойдете, ако може, повече хора. Днес 7:30 лайвстрим. Ще пробваме да поиграем GTA. Ако лагва много GTA, ще играем на CS и така нататък. Може би ще раздам някакъв айтем в CS. Значи, това беше от мен. Аз бях Ицо и до скоро.